Здравейте, скъпи приятели! Готови ли сте за поредната доза йога за успешен старт на деня? Ако да, то грабвайте постелката, облечете удобни дрехи и нека да започваме. Сядаме на постелка с кръстосани крака, хващаме коленца, дишай назад и издишай напред и надолу. Дишай назад и издишай напред и надолу. Изпъваме ръчички и задръж. Дишай и с ръчички изправи тялото. От тук вдишай, ръце нагоре, сплети ги в пръсти и издишай на едната страна. Дишай в център и се наведи на другата. Дишай и се отпусни. Дишай и на другата страна. Дишай и отпусни ръчички. Навеждам глава напред и продължавам с кръгове, като назад и нагоре вдишвам, напред и надолу издишвам. Дишай, издишай. И като стигнеш центъра, промени посоката. И като стигнеш толкова, повдигни главичка. От тук хващаме едното кръче, ставяме го в центъра и го навеждаме надолу и изправим нагоре. Надолу и нагоре. Надолу, нагоре. Продължи. Не забравяй да дишаш и издишаш. Сега изпълвам кръченце напред и прибирам. Напред и прибирам. Намести позицията, така че да ти бъде удобно. Прибирам. Напред. Прибирам. Напред. Прибирам. И последно прибирам. Повдигни кръченце, хвани го отдолу за ходилото и го изпъни напред. И задръж. Дишай и го изпъни в страни. Пръстите да сочат към тавана. От тук вдишай с противоположната ръка и се наведи максимално към кръчето. Точно настрани. Ръчичка да бъде успоредна на крака, да не захлупва главата. Дишай и издишай. Дишай и се отпусни.
Сега се обърни, така че тялото да сочи точно срещу кръга. Дишай нагоре с двете ръчички и издишай напред и надолу. Дишай и се върни в центъра. Свиваме кръчето и повтаряме същото с другия крак. Настрани и нагоре. Навеждаме крака настрани и нагоре. Настрани, нагоре. Сега още раздвижваме кръчето, така че не се натоварвай. Настрани, нагоре. Настрани, нагоре. Пак нагоре. Мести позицията. Сега изпълваме крака напред и назад. Напред и назад. И продължи в свое собствено темпо с още няколко свивания и изпъвания, като не забравяш да дишаш и издишаш. От тук хващаме ходилото и го изпълваме напред. Прибираме кръчето и го отваряме точно в страни. Фиксираме позицията, пръстите сочат нагоре. Дишай, плъзни ръчичка по кръче и се наведи точно настрани. Ръката да бъде успоредна на кръчето. Дишай и се върни в центъра. Обръщане, така че тялото да бъде точно срещу кръка. Дишай с ръчички нагоре и издишай напред и надолу. И се отпусни. Дишай и се изправи. От тук преминаваме в колянна опора. Дишай. Хубаво изпъчи дупе нагоре. Дишай. Изгъби се. И още веднъж корема се натиска надолу. Върни се в центъра, стегни корема, фиксирай позицията и от тук започваме да въртим с кръченце. Дишай и издишай на другата страна. Отпусни се, сложи кръче напред, повдигни се на задния крак и задръж в позицията. От тук ръчички минават от едната страна на кръка, така че коляното да остане от вътрешната страна. Пусни лакти на земята, кръстосай ръчички
и задръж. Дишай и издишай. Отпусни коляно и пръсти и отново задръж в позицията. Вдигни тялото. Намери баланса и се изправи. Ръчички хвани зад тялото и ги издърпай назад. Изпъчи максимално гърди. Сега наведи тялото напред, а ръчички да отидат назад. Дишай и се върни в центъра. Ръчички между кръче. Повдигни се. Фиксирай позицията. Върни кръче. Задръж дъска. И пускаме на колянна опора. Повтаряме същото с другото кръче. Въртим. И обратно. Тук кръченце между ръчички. Повдигни. Фиксирай позицията и задръж. Слагаме ръчички от вътрешната страна и пускаме лакти. Задръж. От тук пускам коляното и задържам. Вдигни се. Откри баланса. Хвани ръчички отзад и хубаво ги изпъни. Изпъчи гърди напред. От тук отпускам и ръчички отиват напред. Дишай. Вдигни позицията. Върни се в дъска. И от тук отпусни тялото. Обърни главичка на една страна, сви кръче и сложи ръчички под нея. Дишай дълбоко и издишай. Върни се в центъра. Повдигни в кобра. И от тук се върни в колянна опора. Дишай напред. Кръченце към чело. И го изпъни хубаво назад. И от тук окръстосвам отзад. Встрани. Назад и нагоре, до едната страна, назад и нагоре, до другата страна. Назад и нагоре, усочи, назад и нагоре, другата страна. Назад и нагоре, фиксирай кръчето
Дигни ръчичка. И се в център. Назад и нагоре. Другата страна. Назад и нагоре. И последно. Център. Задръж. Изпъни противоположната ръка. И се отпусни. Задръж в позицията. Дишай, издишай. Сега дишай напред. Издишай назад. И повдигни крачето нагоре. Усочи. Нагоре. Другата страна. Нагоре. Усочи. Горе. Другата страна. Горе. Усочи. Горе. Усочи. Фиксирай крачето. Вдигни ръчичка нагоре. Пускаме в центъра. Горе. Другата страна. Продължи. И последно. Краченце назад. Изпъни противоположната ръка. И се отпусни. Изтегли таза назад. И почини в позиция дете. Дишай и издишай. Сложи ръчички и се изправи. Намести хубаво краченца и от тук преплъзни тялото. Сложи брадичка и отпусни ръчички. Ръчички под раменца. Назад. Хубаво се изтегли. Изпъни ръчички напред. Дишай и преплъзни тялото. Назад. Още веднъж. Хубаво се изтеглям назад. Дишай, преплъзни тяло нагоре. И хубаво се изтеглям назад. Дишай и се върни в центъра. Тук изпълваме крачета. Надолу задържаме тялото. Отваряме краката в широк разкрач. Обръщаме пръстите в страни. И се изправяме. Припрякаме в позиция богиня. Сложи ръчички пред гърди. И хубаво задръжва лека. Дишай и издишай. Протегни ръце нагоре. Издишай и се наведи надолу, без да изпълваш крачета. Отново се върни в позицията. Сви едното краче, изпълни другото. Задръж.
Върни се в центъра. И повтори същото на другата страна. Върни се в центъра. Сложи ръчички на коленца и вкарай едното рамо вътре. Център и другото. Център. Другото. Център. Другото. Върни се отново по линия и се обърни към единия крак. Пускаме ръчички напред и надолу. И връщаме в позиция дъска. Тук нагоре потягам ръка. Център към другата. Център. Слагам коленца. Приплъзвам тялото назад. Повдигам в куче. Събирам крачета. Лягам. И сядам. Кръстосвам крака. Дишай нагоре. И издишай. Намасте. И се отпусни. Ще завършим с алтернативно дишане. Сви ръчички в чин мудра. Пръстите са събрани, другите три също залепени. Среден и показалец са на точката между веждите. Малък и безивен върху лява ноздра и десен върху дясна. Дишай. Издишай. Дишай. Запуши лява и издишай през дясна ноздра. Дишай през дясна, така все едно подушваш цвете. Запуши я и издишай през лява. Дишай през лява. Запуши я и издишай през дясна. Дишай през дясна. Запуши я. Издишай през лява. И продължи.
И когато издишаш през лява, се отпусни. Наблюдавай усещанията. Задръж се затворени очи. Направи няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Остани в това медитативно състояние още малко. Наблюдавай цялото тяло. Дишай и издишай. Осъзнай средата около теб, шумовете, стаята, в която се намираш. Разтъркай ръчички и ги постави на лицето. И когато си готов, в свое собствено темпо, можеш да отвориш очи. Благодаря ви, приятели! Имайте прекрасен ден! Направете практиката утре и в други ден, за да имате максимални резултати и бъдете щастливи!